случи с Бога. Ние не можем да му накривим шапката, ако така се изкажа. Той нищо не може да загуби. Нито може да загуби пари, нито може да загуби състояние, нито мира си ще загуби. Само ние губим. Само ние губим. С грешните си избори, плътските си избори. Ние просто се отделяме от онова, което Бог всъщност е определил само за нас. Само за тебе. Разбира се, че ние всички действаме в едно като тяло. Нали, казва ръката, тя е закрепена за тялото, тялото пък за него са закрепени краката, главата, уши, очи. Всички ние действаме в синхрон. Но ти си ти. И никога, по никакъв начин, ако ти си око, никога ти няма да бъдеш щастлив, ако си нещо друго. И никой друг не може да бъде това око, което си ти. И ако го няма, то просто тялото ще страда, самата църква ще страда. Но и новината е следната, че Бог никога пък няма да остави нещата за сметка на някой, който се грешава. Никой не е незаменим. Тоест, той ще намери друг човек да вземе, може би, длъжност, но не е това, което всъщност той има за тебе лично. Що се касае тук, може би, за служение, ето, така че трябва да внимаваме от тази гледна точка, за това, че не сме незаменими. Но от друга страна, нашата съдба е абсолютно уникална и неповторима и тя е само за нас. В отношение на темата, която искам тази вечер да ви споделя е: защо при едни християни се задвижват финансови благословения? Защо Бог обещава в Словото си, че ние можем от Него да бъдем благословени финансово и да имаме всякакъв финансов успех от гледна точка на покриване на нуждите ни, от гледна точка на мечтите, които имаме вдъхнати от Бога, да бъдат снабдени, да влезем в неограничените ресурси на Бога. И аз виждам с очите си хора, които не само нуждите им са покрити, но те влизат в мечтите си от Бога. Бог им говори определени мечти, които са твърде големи в финансово отношение, но Той намира тези финанси и човека влиза в своите мечти, които Бог му е вдъхнал, независимо колко това нещо струва. И този човек е невероятно щастлив. А други, виждам, че не само не могат да влезат в мечтите си, а те дори се борят за насъщния си и дори не могат нуждите си да покрият. Явно има нещо, което изтъгваме. Явно има нещо, което християните пропускат. Някои християни пропускат. И тази вечер съм категоричен, че има няколко неща, които трябва да научим, че ако ги изпуснем, няма начин. Някой ще каже следното. Нормално ли е с апарата? Добре. Така. Бог прави каквото си иска. Той е толкова велик, той е толкова славен, той просто си действа индивидуално. На тебе, ако реши, ще даде. Ако реши на тебе, няма да даде. Това обаче мене почва да ме гложди една мисъл. Това означава, че Бог е непредвидим. Значи той може да прави каквото си иска, в крайна сметка аз нямам сигурност. Никога Бог, от една страна, той може наистина да направи каквото поиска, той е над всичко и над всеки и той не дели славата си, но от друга страна Бог е логична личност, която всъщност казва: ако ти направиш еди какво си, то аз се задължавам да направя еди какво си. Ако ти си верен, то и аз ще бъда верен. Ако ти си спазиш твоята част на договора, аз като работодател ще си спазя също моята част. И даже Словото казва, че ако ще и небето и земята да преминат. От това мислене, Бог просто прави каквото си иска и в крайна сметка неговата воля е да ни бъда благословен, защото не виждаш благословения, хващаш тази грешна мисъл, това означава, че Бог казва: аз не мога, аз не съм верен. Няма такова нещо. Бог и може, и е верен. Но ако Бог може и е верен, защо при едни се случва и нуждите им да бъдат задоволени и да влезат в мечтите си, независимо колко струват тия мечти, и да влезат в неограничените ресурси на Бога, а други не могат дори, значи, както казах, нуждите си да покрият. Няколко са нещата. Тази вечер аз ще ви споделя някои истини, които ги знаем, които са семпли, но понякога ни обягват или пък има нещо, въпреки че ги правим, пак нещо изпущаме. Значи, в областта на финансите ние трябва да знаем, че що се касае до парите, самите пари, те са неутрални. Те няма нищо лошо в тях. Винаги проблема е бил в отношението спрямо парите. Няма лошо да искаш да имаш финанси.
Защото много църкви изпадат в крайност. Това наскърбява Бога. Всъщност, това изобщо, в крайна сметка, това са ресурси, а Бог е притежател на всички ресурси. Той казва, мое златото, мое среброто. Що се касае до парите, които в момента са обмен на единица вместо злато и сребро, нали, тъй като вече не действаме конкретно с злато и сребро, те пак са в неговата ръка. И той казва, на когото искам мога да ги дам, на когото искам мога и да ги отнема. Той дава и властта на един човек за един ден, той може да отнеме силата на властниците пак за един ден. Те си мислят, нали, някои политици, че са несменяеми, но няма такъв ум. Божието Слово казва, че всяка една власт е от Бога дадена. Щом Бог е решил такива управници да имаме, явно си ги заслужаваме. Но реши ли Бог да ги смени, край по въпроса. Само един ден му трябва. Имаше една ръка на един цар, т.е. един цар стоеше и пиеше с златните чаши от Божия дом и се наслаждаваше и пируваше с Божиите неща, не ги оценяше, хвърляше ги там и изведнъж видя една ръка във въздуха като видение. Обаче я виждаше реално. С ръка пишеше на стената. Написа нещо на еврейски. И краката му взеха да се удрят. Когато дойде Божия пророк Данаил и казва, ето какво е тълкованието. Видяхте, теглихте и ти се видя недостатъчно. И ти се видя недостатъчен пред мене. Край, падна царството ти, отнети се и се даде на други. Още същата вечер го убиват. Каже ли Бог дума, край по въпроса. Няма политик, няма цар. Всичко е във властта му. Що се касае до финансите, до управлението, до имането, никога не е бил проблема ти да имаш, винаги е бил проблема колко мъдър си да управляваш това, което имаш. Колко отговорен си. И една от причините човек да няма, това са може би физически причини, не толкова духовни, е, че човека взима пари, има имот, обаче той е прахосник. Просто широки му пръстите. Никога няма да ти се даде. Нито от Бог, нито пък от някакви обстоятелства. Защото ти не го заслужаваш. Човек, който е прахосник, по-добре е да няма. Или най-малкото, ако той има, не се знае къде ще се струши главата със своето прахосничество. Дали няма да семейството му да го страда. Той да си купи нещо, което не му трябва и да се струши главата с това нещо. И по този начин, или по каквато и да била друга причина, Бог търпа благословенията си от прахосниците. Подобни на прахосниците са мързеливците. Хора, които нямат желание да работят, нямат желание да се трудят. Самото слово е категорично и ясно. Отиди бе, човеко, виж, ако гледаме животните, птиците, ще видим колко неща Бог е вложил в тях от себе си. Те поне не разсъждават. Те са си, Бог си ме вложил, каквото си ме вложил. Ние много умоеме. Обаче той казва, ти умош, отиди и виж мравчица. Нали, тя се труди, трупа. Това е принцип. Да се трудиш, нали, и да се спестяваш. Да се трудиш и да се спестяваш. И в един момент единия казва, нямам. Как ще имаш ти не обичаш да работиш. Нямам. Как няма? Каквото имаш ти набързо го профукат. Ти нищо не заделяш. Нали, и тук клопката е, че ние казваме, аз нямам. Никога не е било в количеството. Тук всичко е домисление. Ти можеш да имаш 5 лева, но да имаш принцип да спестяваш. 20 стотинки ще ги отделиш на страни. Знам, че е трудно. Но словото е ясно и в двете насоки, че трудолюбивият ще бъде обогатен. И в притчи ясно казва още нещо. Виждал ли си трудолюбив човек в работата му? Човек, който се обича работата, върши я с вярност и така, нали, работи с хъс, с честност, ако мога така да кажа, и нали, с желание, той прави това, което прави с ръцете си. Словото казва, той ще стои пред царите. Няма начин ти да не бъдеш оценен от обществото, няма начин ти да не бъдеш оценен от шефовите си, няма начин ти да не привлечеш добрите обстоятелства, да привлечеш сърцето на Бога. Той да раздвижи обстоятелствата. Защо? Защото трудолюбивият човек, словото казва в притчи, той ще стои пред първици. Това е нещо, което Библията казва. Край по въпроса. И това са, може би, т.е. напълно нормалните човешките обяснения, защо някои нямат. До тук обаче с човешките. Т.е. някои хора са алчни, прахосници, те са вързани от парите, искат много пари. Това е другата физическа причина, пак, от която хората много се вързват. Това е алчността.
толкова много някои желаят да имат пари на всяка цена, че това нещо е станало фикс в тяхната глава. Те стават и мислят за пари, лягат и мислят за пари. Това е алчност. Те вече са вързани от не толкова от самата банкнота. То зад нея стои демон, който може да те върши. То зад всяко нещо може да се намеси демонична сила. За всяко едно действие може демон да се намеси във всяко едно твое желание, което само по себе си е добро. Много пъти съм дал този пример, че с един нож ти можеш да си отрежеш хляб за семейството, да си намажеш филийка, да си хапнеш и с този нож можеш да убиеш и ближния си. Самият нож няма отношение. Той е неодушевен предмет. Парите те са неодушевени, но жаждата за пари отваря демонично влияние и връзва човека. И за това Исус каза: внимавайте. Внимавайте. Няма нищо лошо да имаш. Дори ще имаш и много повече, отколкото си мислиш, за да влезеш в мечтите си, но само когато си свободен. Само когато си свободен. Това означава, че не трябва по никакъв начин стремеш. Болнича стремеш. И пак Божието Слово ясно казва, че онези, които се стремяха, които постоянно само за това мислят, те пронизаха себе си с много скърби. Такъв човек ще страда. Просто ще страда. По какъв начин аз не знам, но Словото го казва. Това е в посланията. И на друго място в Притчи, значи това го казва апостол Павел, че онези, които се стремяха, не само отпаднаха от вярата, т.е. които се стремят към сребролюбие, т.е. само това мислят ден и нощ, и те вече губят щедростта си, те губят мира си от гледна точка на гонене на тая цел постоянно. Те пронизаха себе си със скърби. Ще дойдат някакви проблеми за онези, които постоянно гонят печалбарство. Не знам какви, но Библията го казва. А другото в Притчи казва, че не гони богатството. Изобщо не се стреми към тази мисъл. Защото ето богатството е като орел, като птица. Прави си крила, така, да го хванеш, и той е цвета. Ето това е просто картинката на ония, които се гонят и все са на косъм и все нещо им обягва. Това е факт. Това е принцип в Божието Слово. Това са може би земните причини. Това са може би естествените причини много хора да нямат. Но сега, ние вече като Божии хора, Бог ясно казва, че има две неща, които можем да правим. Аз ще ви прочета първо едното. И ако не ги правим, или ги правим погрешно, защото някои ги правят, ама ги правят погрешно, или не ги правят, ние просто не можем да отключим Божиите благословения. Значи, ти можеш в естественото сега махаме Божиите причини, които още не съм ви казал, в естествения свят, като личност, без Бога, ако ще, ако ти си трудолюбив, ако ти си пестилив, ако ти си обичаш работата, ако ти не си алчен, всичко това, което изборих преди малко като отрицателни неща в отношение на финансите, ако ти го правиш, но ти си Божие дете и си се посветил на Бога и не правиш духовните неща, които Бог е казал, пак финансово ще се случиш. Виждал съм го с очите си. Това означава, един стих в Библията ясно казва: без значение дали ще ставаш рано или дали ще лягаш късно, защото ако Бог не съгради дома, на празно се грижат седалите. Край по въпроса. От тук над някой казва: аз ще направя това, аз ще направя това, свободен съм, няма, щедър съм, така мисля, умом, къде ще инвестирам, как ще го направя, добре, всичко окей, обаче пропускат духовната част на нещата. И те получават, и Бог ги гледа отгоре и казва: окей, супер си, не си вързан от парите, трудолюбив си, щедър си, окей, ето идват пари в твоята ръка, а сега да видим дали ще направиш това, което аз казвам. Намирам ти хубава работа, чудесен човек си, радваш сърцето ми, ето ти една хубава заплата, или пък ето ти един хубав бизнес, и човека взима всичко за себе си. И казва: благодаря ти, Боже. Обаче Бог казва: опа, хубаво до тука, и сега отгръщам в книгата на пророк Малахия. Значи, в книгата на пророк Малахия, 3 глава, само секунда да я открия.
така тя е последната книга, виждаме, че когато ти получиш някакви пари от Бога, трябва да изпълниш нещо много важно. Много пъти сме го казвали, обаче сега малко ще си го затвърдим. Малахия 3 глава от 8 до 9 стих. И ето какво пише там. Ще краде ли човек Бога? И той говори към израелския народ. Той е бил благословен, в един момент просперира, в един момент Бог му дава мъдрост, те започват да имат, обаче остават всичко за себе си. А той и тогава Бог вече тълкува нещата по друг начин. Ще краде ли човек Бога? Вие обаче ме крадете. Но вие казвате, как ти крадем? В десятъците и в приносите. Вие сте наистина проклети, защото вие, целият този народ ме крадете. Донесете всичките десятъци в хранилището и ето значи ние виждаме, че тук вече има духовен проблем. Колкото и да си успешен, колкото и да си прагматичен, пестелив, щедър и невързан от парите, каквото и работа да имаш и започнеш да трупаш вследствие на качествата си, ако ти пропуснеш духовните причини на твоето имане, че Бог ти е благословил и всичко е Божията ръка и Бог ти е дал някакво количество пари, малко или много, и не донесеш десятъците в хранилището, то Бог тълкува, че ти ще попаднеш в проклятие. Вие сте наистина проклети. Донесете всичките десятъци в хранилището, т.е. в Божия дом, за да има храна в дома ми. И ето го е обещанието. Виж, условие, обещание. И опитайте ме сега в това, казва Господ на силите, дали не ще ви разкрие небесните отвори, за да излея благословения върху вас, така че да не стигне място за него. Тук не говорим за малко. И заради вас ще смъмре поглъщателя и няма вече да поврежда розовите на земята ви. И лозата ви на полето няма да хвърля плода си. Преждевременно казва Господ на силите. Всички народи ще ви облажават, защото ще бъдете желателна земя. Амин. Ето условието. Когато ти получиш някакво количество пари, вследствие за това, че си здрав, че Бог по някакъв начин ти ги е изпратил тези пари, той ще ти наблюдава първо как ги управляваш в естествения свят и второ ще те наблюдава дали ти ще си дадеш 10% от тях в Божия дом. И някои добре ги управляват, но не дават. И скоро нищо няма да имат. Що се касае до Божието благословение. Поне Божието благословение ще приключи в техния живот. Сега 10% са лесно изчислими. 1 лев, 10 стотинки. 10 лева, 1 лев. 100 лева, 10 лева. Схващате ли? 1000 лева, 100 лева. Тук май напредваш, брат. 10 000 лева, 1000 лева. Може ли 1 милион Бог да те благослови? Може. Ама как ще дам на 1 милион колко е? 100 000. И сега, две крайности има при християните. Едната е когато много малко имат, другата е когато много имат. Вижте сега, това са клопки. Това са клопки на хората, които се двоумят, триумят и се борят с това дали да се дават десятъка или не. Но Бог е категоричен. Поради тази причина земята ти ще бъде прокълната, нещо ще се случи, ще ти изтикат парите, ще ти се разминават благословенията, обстоятелствата, нищо няма да се нарежда. Или ако известно време се нарежда, то нещата няма да имат сигурност и в най-неподходящия момент човека ще се срути финансово и ще вика към Бога, ама защо? А не е заради това. И за това някои нямат. Защото Бог казва, вие сте проклети. Край. Аз съм се дръпнал и се чувствам украден. 10% не са твои. Нека го запомним това нещо. Няма проблем. Ако става. Добре. Значи, когато ти вземеш каквато и да било сума, от тук нататък ти ще знаеш, че 10% те са на самия Бог. Нито на църквата, нито на мене. Те са на самия Бог. Сега от тук нататък нека всеки си направи сметката за тези пари. И аз много книги съм изчел на тази тема и много разговори сме водили. Обаче най-ми е харесвало, когато един Божий човек, разсъждавайки, че това е на Бога, това не е негово, което получи 90-то е негово, а 10-то е на Бога, той ги взима и казва, бягам да се отърва. Просто искам да ги хвърля, да ги махна, да ги отида и да ги занеса там, където Бог е казал в хранилището, в църквата. Колкото се може по-бързо. Просто да се отървам, да не ги изхарча случайно. Защото те не са мои. Обаче ние ги третираме като нашите. И какво става? Заради тези 10%, 90-то са ни проклети.
сега. Какво предпочитаме? Да дадем 10% и остатъка да е благословен или да задържим 10% и всичко да е под проклятие? Не знам, нека се направи всеки калкулацията. Просто е. Обаче за нашата плът, за голямо съжаление е сложно. Защо? Казвам, двете крайности. Ти получаваш толкова малко. Получавам, Господи, 100 лева пенсия. Примерно да кажем, какво можеш да направиш с тези 100 лева? Нищо не можеш да направиш. Съгласен съм. И трябва да дам 10 лева. Не. Аз с 100 лева не мога изобщо да преценя коен са какво да дам и съм с още 200 вътре и съм на заем, ще дам 10 лева. Това е едната клопка. Толкова малко имаш, че изобщо не ти минава през ума да дадеш от малкото си. Клопка, лъжа, вие ме крадете. Украл си Бога с 10 лева. Другото е 1 милион, Господи! Как ще дам 100 хиляди? А бедният си казва, да получа 1 милион, веднага ще дам 100 хиляди. Дадеш, ма другия път ще дадеш. Ако ти 10 лева не можеш да дадеш, получиш 1 милион, мамо, няма да видим един месец сърбата. Се обаждаш в Хавайските острови. Като се върнеш, казва, да знаеш какво беше там, пари имаш, нямам. Така е, просто човека се стана от разсъжденията. И в единия, и в другия случай това са клопки. Но вижте как третира нещата. Бог изобщо него не го интересуват количества. Той е определил някакви 10%, просто така е решил 10%. Ако беше решил 5 ще ми да даваме. Ако беше решил 20 ще ми да даваме. Той казва 10. Така е преценил нашия Господ и казва 10. Но тези 10% в неговите очи изобщо не са 10. Или те са 10, обаче ако ти на 100 лева дадеш 10 лева, той казва окей. При него е окей и проклет. Той гледа нещата черно-бяло. Ако ти дадеш 10 лева, той казва окей. Ако ти не ги дадеш, той казва проклет. Ако ти дадеш 100 хиляди и имаш много, той казва пак окей, по същия начин, без никаква разлика. Някой може би си мисли, че ако ти дадеш 10 лева, Бог ще каже окей. Ако дадеш 100 хиляди, Бог ще каже супер си! Не, изобщо няма такава логика Бог. Бог казва еднакво на всички. На 10 лева. Окей. 1 милион лева, десятък. Окей. Пак със същото чувство. И фарисеите, нека вземем следния пример, фарисеите даваха много и казаха, гледайте тук. Трябва сега кой ги гледа. Исус ги гледаше и казва, те си мислят, че дават. Аз много добре ги знам. Те са толкова алчни, имат стотици хиляди, хвърляли там 1000 лева. 1000 лева са много. И други хора казват, то дава 1000 лева. Ти си милионер, дава си 1000 лева. Ухапал. Крал въгъл, хвърлял там 1000 лева. И той гледа кой го гледа. Минава една вдовица и дава една лепка. 0,03 стотинки е дала. Ние нямаме такава форма на бара. 0,03 стотинки е дала. И Исус казва пред всички, тази жена даде повече от този ден даде 1000 лева. Защото тя даде последните си пари. Няма за ядене. А той от краденето си и лъгането си даде. Даването пред Бога с грях, словото казва, даването на нечестива е мерзост. Изобщо Бог не го интересуват нашите пари. Нито твоите, нито моите. И Бог изобщо не гледа на количество. Значи, Бог гледа по съвсем друг начин. Той на него не му трябват пари, а на него количествата нямат значение, защото той е вечен. Той е все във все, той никога не е раждан, той е от вечността във вечността, той е извън времето. Ние сме във времето и количеството. Той създава всичко и ако искаш да създаде още 1 милион по толкова, може да създаде. И може и да си го вземе. Разбирате, количествата нямат значение за него. Той дава десятъка с една цел. Да види дали ти си посветен в тази област. Той го прави, тази заповед не е за него. Тази заповед е за тебе, за да те види дали ти, който твърдиш, че си християнин, си посветил точно тази област. Се оказва, че някои християни изобщо не се е посветили. Те казват всичко друго, ама не и парите. Парите са нещо много важно. Обаче, знаете ли защо са важни? Аз нямам такава голяма банкнота, защото не съм богат човек. Обаче да вземем една банкнота
каквато и да е банкнота, сега ще извадя една банкнота. Имаш това, да е по-голяма да ми че ме е срам тук да го казвам. Добре, да, каквото да еш, ама банкнота да е. Много пъти съм го дал. Ние сме отидем с обсъстие, да. Така, един калибарски, аз имам дълг. Сега, какво е според вас това? 2 лева. Добре, 2 лева. Друг вариант. Хартия. Хартия, друг вариант. Целият живот. Моля? Целият ни живот. Аз друг път съм го дал този пример. Знаеш ли? Това не е банкнота, това не е хартия, това не е изображение, това е твоя живот. Това е твоят труд, това е твоето време, това е твоят талант. Ти си дал времето си, таланта си, енергията си, ти си станал и си ги изкарал тези пари. И когато тези пари са в сравнение на всичко, което ти трудиш, само че в един хартиен образ. И когато ти твърдиш, че си посветен във всичко друго, но не е в парите, всъщност ти лъжиш и Бога и себе си. Защото парите са голяма част от твоя живот. Тоест, отново казвам, ти си ги изкарал, ти си дал времето си, живота си, таланта си, ти си дал себе си, за да спечелиш тези пари. И когато ти не си ги посветил или не даваш десятъка, това означава, че ти изобщо не си посветен. А казваме, че обичаме Бога. И тогава вече Бог го вижда това нещо и казва, съжалявам за тебе, ти си мислиш, че си посветен, но не си посветен. И който не е посветен, само ще се разминава с Божиите благословения. И когато Бог види, че ние даваме и сме верни, той казва, сега, опитайте ме сега, в това казва Господ на силите, дали не ще ви разкрие небесните отвори? По въпроса. От тук нататък вече е Бог. И даването на десятък не само изпитва нашето посвещение към Бога, но той изпитва нашето доверие. Сега ще ви кажа къде е елемента на доверието. Доверието е много важно. Ти оставаш да висиш на вяра. И това иска Бог. Имаш 100 лева и не знаеш изобщо какво ще правиш с тези 100 лева, как изобщо ще си покриеш, примерно, нуждите или пък да се разрешиш проблемите, те са крайно недостатъчни парите и на всичкото отгоре трябва и да дадеш нещо. И в този момент ето как разсъждава Бог. Само при Бог има комунизъм. Идеята на комунизма е даваш колкото имаш, получаваш колкото ти трябва. Харесва ли ви това нещо? Знаете ли, че при Бог е така? Ти даваш 10 лева да предположим, или дори ако ще 1 лев да е, 1 левче даваш, защото си имал днес 10 лева. Даваш 1 левче и разбира с 9 лева чудиш се вече какво ще правиш. Не ти трябва повече да се чудиш, казваш, Боже, аз съм верен, сега ти, аз вярвам на тебе. И тогава, може би нуждата ти е от 1000 лева. Ти даваш 1 лев, това е твоя дял, а Бог може да те снабди, виждайки те, че си верен, 1000 лева да дойдат към тебе. Защото, отново казвам, Бог изобщо в неговия ум количества няма. За него 1, 1000, милион абсолютно е еднакво. Разбирате ли? Дали ще изпрати 1 лев, 1000 или 1 милион, за него няма никаква сложност и никаква разлика. Ти даваш, запомни, колкото трябва да дадеш, а получаваш колкото имаш нужда. Това е вече невероятно. Разбирате ли колко Бог повече може да изплати? И ето заради това нещо, заради това неосъзнаване, хората стискат, не дават и не биват благословени. И въпреки всичко, защо се получава така, че някои дават десятъка си и пак нищо не се задвижва? Сега това вече е интересен въпрос. Идват, слагат в кофичката и пак живота е объркан в финансово отношение. Може би трябва да се върнем към естествените причини. Прахосничество, лошо управление, алчност или пък значи, какво още изброихме? Мързъл, нежелание за пробивност, ти не се търсиш изобщо работа, ти си свикнал с мизерията, помощи, нали, няма лошо да ги получиш, щом държавата ти ги дава, но крайно ясно е, ако ти не си търсиш работа, ако ти не искаш да я имаш, ако ти не умуваш как да ги спечелиш тия пари, а просто се надяваш на това нещо постоянно и завинаги. Това вече ясно показва отношението на човека. Защо може там, за какво ли изобщо да се мъчи? Но хубаво се останеш само до там, доколкото държавата дава и ако спре да дава, край ще си умрял. И
Това е една от причините. Може би, давайки десятъка си, ти не си добър в управлението. Друга причина. Има хора, които си дават десятъка, обаче сега дават си десятъка, обаче има грешно отношение и грешен мотив. Това означава, че идва, дава и казва: ето, Боже, аз дадах, сега ти ми дай. Ама, разбирате ли, понякога се случва така, че човек заповядва на Бога: Боже, ти си ми държа. Бог ще ги държа. Аз дадах, сега ти ще ме дадеш. Гледаш, така ще даде и Бог казва: опа, тук няма се разберем. Ти изобщо трябва да осъзнаеш кой си ти и кой съм аз. Кой е шефа, кой е всемогъщия и ние малки човечета да се зверим на Бога и да му държим тон и да му заповядваме. Това е по-въпроса. Няма как изобщо да ти обърне внимание. Пък да ни казвам, че ако са засилили, нали, той няма да го направи, той просто нищо няма да направи. И ето това е причината. Хората дават, обаче нещо ги е стегнало в гърлото и казва: това пастор ми каза да дам 10%. Ще ви дам. Боже, дай ми сега! Те му казаха: що съм в този състояние? Що е такава политика? Що той? Що е? Къде е твоето благословение? И се карат. И с хората, и с други, и с самия Бог. Щеш тогава го давай. Нали? Има ли такова отношение? Хич ни го давай. Ама изобщо то вече не върши. Просто той се анулирва. Също се анулирва десятъка, ако ти живееш в грях. И изобщо на Бог не му трябва твоя десятък, ако ти съгрешаваш в живота си. И връзката между тебе и Бога е прекъсната. И изобщо не го интересува твоя десятък. Най-вече Бог е загрижен за твоята душа, за твоя живот, за твоята съдба, за твоята вечност. Той е загрижен за това да ти говори и ти да можеш да чуваш водителството му след като дадеш десятък и да дочакаш благословението. Ако ти си прекъснал връзката с грях, с бунт, с мърсотия, знам ли с какво, ти трябва първо да оправиш взаимоотношенията с Бога и след това да дадеш десятъка си. Защо Словото казва: жертвата на нечестивия е мерзост пред Бога. Ти вече си станал нечестив и тази жертва е мерзост пред Бога. По-добре си ги изхарчи тези пари. Хич не ги давай. Няма да получиш. И още една клопка има. Надаваш ти десятък. В тази клопка попаднах аз. Давал съм десятък и в един момент, виждайки обстоятелствата, се случи така, че се е случвало така, че аз от една страна понякога съм негодувал и не съм можел да опова на Бога, но това нещо като че ли не е преобладавало, съм се пазал. Нали? Веднага казал: о Боже, мале, какво мисля аз? Обаче съм отивал в други хора, да не визирам дори себе си, по принцип говоря, други хора обаче изпадат в комплексарство. Аз знам десятък, но щом Бог е решил аз да бъда, ако ще да умирам, ще умирам. Така е Божията воля. Това е неверие. Ето правилният мотив. Ти даваш своя десятък, оставаш да висиш пред Бога и казваш с благодарност: Боже, аз съм верен пред Тебе, Татко. Ето дойдох и дадох. И сега имам огромна вяра, че и небето и земята да преминат. Ти, Господи, си могъщи, който толкова много Те обичам, си много по-верен от мене. И сега Те моля, вижте смирение пред Бога, сега Те моля, води ме. Нещо ми говори, насочи ме към работа. Или по някакъв начин изпрати ми благословение. Как може да ти го изпрати? Може да ти го изпрати като на Илия, чрез вярващ човек. Може да дойде някой вярващ да те благослови. Както Илия отиде при вдовицата и той казва: първо ще дадеш на мен малкото, което имаш. И ще видиш какво ще стане. И вдовицата не умря. И дълги месеци те живяха от една шепа брашно и половин чашка олио. То не свършваше. А тя имаше пак една чашка с брашно, малка купичка и половин чашка олио и каза: сериозно ли ме говориш? Добре, щом си Божий човек, поне ти го дам и да умираме. Няма да умреш. Ето, тя имаше комплексно мислене. Тя нямаше вяра. Каза: няма да умреш. Той оправи мисленето. Бог е свършен. Няма да умреш. Няма да останеш само с този остатък от 90%. Той без той не може да ти стигне. Той без той не може да ти стигне това, което дадеш на Бога, ти дадеш десятъка, остатъка пак няма да ти стига.
но Бог ще започне да се движи свръхестествено в твоя живот. Слава да бъде на Бога. Бог да ви благослови, братя и сестри. За това трябва вяра и да бъдеш отворен за Божието водителство. След като си верен, Бог може да започне да ти говори лично. Това ще направиш. Там ще отидеш. С онзи ще говориш. Ти трябва да си отворен за Божието водителство. Ако не е Божието водителство, ще дойде чрез някой брат или сестра. Ако пък не дойде веднъж мисъл. Господи, кой брат и сестра знаят за моите проблеми? Аз съм там някъде. Кой от света? Дори в църквата не съм споделял някои неща. Само аз не знам кой е в моя живот. Кой пък ще получи водителство да дойде лично при мене и да ме благослови? Ставало е. Обаче понякога съм се осъмнявал. И тогава Бог ми каза, ама Илия не беше благословен само от Божий човек. Бог веднъж му изпрати и врани. Това са нечисти живот. Бог може да ти изпрати и външни хора. И едно от чудесата беше веднъж толкова много заеми имах. Ама казвам ви толкова много, че се стрясках на сън се стрясках. Както карам колата и почвам да ги броя. 3, 4, 5, 6, изведнъж кам. И 7, 8. И чакай така правя в колата. Що съм забравил още 2-3. Толкова много. Заплатата ми не само не стигаше, т.е. да ги взема, ами наполовина не ми стигаше да покрия дълговете си. И аз казах на всичкото това, аз ще дам. И една вечер, когато го направих това нещо, толкова вече ги стисках този десятък, който не беше много малък. И в крайна сметка казах на моята дъщеря, вземи го и го скри някъде да не го изкарча. Вземи го и го скри така, че изобщо да не го знам. И като отида в църквата, остави го там, ти го остави, не мога аз да го оставя. Просто ви казвам, защото цялата ми заплата не стигаше половината си дълго и да платя за месеца. Половината. И от време на време се сещах, че още на някой. Говоря за кредити, които ви съветвам искрено с цялата си душа. Никога не се впръчвайте в тях. Никога забравете ги за през целия си живот. Ако имате, отървете се от тях. Това е една от причините ти да изпаднеш в голяма беднотия. Да отидеш при хора, които ще смъкнат кожата от лихви и най-накрая живота ти ще бъде вързан до неминуемост. И ти ще страдаш и ще викаш към Бога. Ако имате, отървете се от тях, по-добре с малко, дай си десятка, Бог ще благослови колкото е нужно и ще ти даде и да влезеш в мечтите си. Но не взимай от банки бързи кредити, разни други институции, лихварски и тем подобни, които смъкват кожи, без да го мислят. И словото казва, ще вземат с постелката от там, дето лежиш. Ще я вземат. Това ви съветвам и ще се молим тази вечер. Нито един на това място, в тази църква да няма кредит. Амин. Нищо, всичко да бъде изчислено. Аз така се моля. Вече съм към края и Господ ще ми помогне, и на вас ще помогне. Амин. И никога повече да не взимате, а вие да давате. Словото го казва. Ти ще даваш назаем, няма да взимаш. Ако ти си верен в десятъка. И тогава го дадах и отидах на работа нощна смяна. Вечерта в 10 часа ми е смяната. Дадох го. Представете си, какво може да стане от 10 часа до 6 часа в твоя живот, след като работиш на една машина. Не искате ли да знаете, че Бог е толкова велик, че не можеш да му предвидиш, изобщо не можеш да му предвидиш ходовете, когато Той реши да те благослови. Ти няма просто да знаеш откъде ще дойде, може да дойде от всякъде. И там на машината в 6 часа сутринта дойде една колежка и ми даде 500 лева. Амин. Сега, кажете, не е ли верен Бог? Не е ли верен Бог? Не вярваш. Изобщо не знае какво става в моя живот. Така се стекаха обстоятелствата. И тогава просто ви казвам, аз направо ми идваше да викам, да плача, да се раздера пред Бога от радост и от благодарност. И тогава Той сякаш ми каза, ако ти си верен, то аз съм милиони пъти по-верен. Просто няма как аз да ти остана длъжник. Не е до мене ти да ми даваш, то е до тебе. И аз да видях, че ти, и аз, моята дъщеря е свидетел, че вечерта аз плаках и казах, Боже, и без той до никъде, по никакъв начин не мога да ме стигна, но ще бъда верен. И в този момент имало и други моменти, в които аз съм казал, щом си решил да умирам, ами ще умирам. Но сега аз казах, аз няма да умра, но ще живея и ще прославям тебе. Че ще снабдиш нуждите ми и ще ме въвлечеш в мечтите ми. И така и стана. Започнаха да идват огромна сума дойде. В крайна сметка, ето това е Божия начин. Бог да ви благослови. Още има по темата. Когато вече обаче ти
останеш с твоите 90%, има още един принцип на даване, който вече те вкарва от достатъчно да имаш, задоволен да си, те вкарва в огромно преизобилие. Това е вече ти си дал своите 10%, още малко приключвам, остават ти 90%. Тези 90% обаче са благословени от Бога. Едно се равнява на 1000. В Божието царство пропорцията е 1 на 10 000. Един Божий човек се равнява на 10 000 невярващи. Значи, ако ти имаш 90 пари, всяка една от тях е като семенци, а от едно семенце всъщност може да се роди цял клас. И сега представете си, там нататък с твоите 90 пари, които са останали, ти трябва, ако искаш да влезеш в вече не в достатъчно и в имане и в задоволяване на твоите потребности, а да влезеш в преизобилието, да питаш Бог, къде сега аз, Господи, да посея част от тези 90 пари. И Бог ще ти насочва в Божии хора, в този човек, в това служение, да е толкова, ама ти вече чуваш под водителство. И ако започнеш да благославяш под водителство, след като си дал десятъка, това нещо вече се умножава 30, 60, 100 кратно. Това вече се връща в преизобилие. И отново казваме, мотивацията трябва да е ти да си щастлив, че благославяш. А не да даваш, защото си казваш, сега давах 2, а умножено по 100, това означава, че Бог ще ме върне 200. Не, Бог не калкулира нищо. Той просто ще умножава. Може 2 да дадеш, може да ти се върне 20 000, за да влезеш, примерно, да си направиш музикално студио. Амин. Амин. Да, ти можеш да дадеш 10 лева в служението на някой друг музикант под водителство, а после друг пък Божий човек да ти даде 10 000 за твоето служение в инструменти или в твоя живот. Разбирате ли как? Ти трябва да почнеш да сееш в служители, в подводителство, казвам, в служения, които са от духа. Когато ти усетиш, че едно служение е от духа, един брат е от духа, или има някаква нужда и Святия Дух те нуди, той ще каже сумата и ти му се покориш, или това, което е вложил в сърцето си, и ти посееш тези вече благословени 90 пари, тогава вече влизаш в неограничените количества на Бога. Тогава вече няма нищо, което да може да спре Бог финансово да задвижи твоите мечти, без значение дали са 100, 1000, 1 милион или 100 милиона лева. Слава на Бога! Бог да е благослови. С това аз искам да ви насърча, с това аз искам да ви укрепя и себе си за пореден път да бъдем верни в десятъците си, да бъдем водени от духа след това в даването, да имаме мъдрост как да управляваме парите си, да не бъдем алчни и в крайна сметка да бъдем трудолюбиви, да бъдем уповаващи, след като си дадем дела пред Бога, било то десятъка или пък семето, което даваме и парите ни приключат и вече или за нищо не стигат. В този момент с голяма благодарност и пак и с голяма вяра, че Бог е верен, да очакваме благословенията, да ги изповядваме. Може ти ще го направиш, не знае как, но ще се случи. Ще се случи. А как се случи в този село? Ще се случи, ако трябва от небето ще валят пари. Ще се случи, ако трябва бизнесмен ще дойде, ако се случи, ако трябва партии ще дойдат, ако трябва злато ще намериш на пътя. Знам ли, не знае как ще се случи. Ако трябва ще извикат от града, ако трябва ще се обадят милиони, милиарди са Божиите начини. Нямаш как да ги предвидиш. Но ще се случи. Уверявам ти, че ще се случи. Ако при мене се случи, ще се случи и при тебе. Ще се сутринта. Там стояш на машината с работни дрехи от невярващ човек. И при тебе ще се случи. Амин. Без значение. Тук вече няма значение мястото, няма значение обстоятелствата. Ще се случи при Илия. Цял народ умираше от глад 3 години и половина и от жажда. А той стоеше на един поток, на спа център, там при потока и някой постоянно го хранише, all exclusive. А другите умираха от глад и жажда, а той стоеше при потока, имаше си вода и някой му носеше храна 3 пъти на ден. Храната идва, так, остават месо. Той си го пиче, вече не месте. А другите умираха от глад и жажда. Това е, ти ще вървиш по височините, финансовите височини, когато си верен. Това иска Бог. Това иска Бог. И също ни гледай какъв си, в каква махла живееш, какво село, в момента какво се случва. Просто започни да ги правиш тези неща. И това е Божията воля. Ти да бъдеш
финансовото преизобилие на Бога по правилния начин. Бог да ви благослови. Нека да се молим. С това приключвам.